Какво ще правим? Ще снимаме филм ли? Това е интервю, за което аз не съм подготвен. Дано не се излучи в националната телевизия или поне да бъде коригиран. Да ми кажеш, обичаш ли да танцуваш? Да. Колко обичаш да танцуваш? Много. Колко много? И какво ти носят танците? Щастие? То танцувам народни танци. Да. Защото се оказа, че това е призванието в живота ми. А как започна? Съвсем случайно. Разкажи. Баща ми ме записа на 6 годинки при един бай Стоян в читалището в Обеля. Значи, браво. И от тогава танцувам. Браво. А иначе, какво ти носят танците? Танците? Много добър въпрос, на който не съм се замислял, но единственото, за което се сещам в момента е удовлетворение. Браво. Първото и може би най-значителното. Нали? Второто, което е не по-малко значително, е това, че носиш българското в себе си и го разпространяваш там, където ходиш. А сега продължаваме с добре познатите и обичани Хопни Тропни, клуб за народни хора и танци. Хопни Тропни е създаден през март 2018 година от Боряна Тодорова. По-настоящем хореограф на клуба е Валентина Терзиева. Вземали се участие в международни и редица национални фестивали, концерти и благотворителни инициативи, като са получавали множество грамоти, награди и отличия. Заповядайте. Те ще ни представят две автентични хора, а именно Калгамашката и Изрочанка. Звучи изключително интересно, така че очакваме да видим и да чуем тези невероятни хора. Калгамашката и Изрочанка.
аплодисменти и за клуб за народни хора и танци Хопни Тропни. Останете на сцената, за да получите и своята грамота за участие. Благодарим ви. Благодарим ви и заповядайте отново и следващата година, когато вече ще бъдем още по-опитни, още по-весели, още по-игриви. Пазители на традициите. Се връчва на Валентина Тързиева, клуб по народни танци Хопни Тропни. Аплодисменти. Своята награда. Браво! И продължаваме натам. Той е за всички.